Уважаеми зрители, приятели на моя спортен подкаст Спортен маняк или по-известен като Българин Шполфен. Днескашна тема е дербито между Левски и ЦСКА. Двата отбора влезаха в два различни позиции от класирането. Левски на върха с 16 точки пред червените, а ЦСКА в борба за влизане в първата осмица и оставане в първата осмица и борба за първата четвърка в по-далечно бъдеще. Левски имаше кардови проблеми преди отсъствието на Ради Кирилов, отсъствието на Мазир Сола от първата минута. Това се наложи да започне Асен Митков и Марин Петков и Евертон Бала и Марин Петков, който беше капитан на Левски. ЦСКА започва да се различа формация от това, което очаквахме. Христо Янев започва с трима централни защити, което изненада Хулио Веласкес. На позицията на Елян Илиев Джуниор започна сина на Валио Илиев Теодор Иванов. На позицията това нещо изненада Хулио Веласкес. Левски започнаха първите 10 минути, но агресията, която ЦСКА показа в матча, се оказа прекалено различна за Веласкес. Веласкес падна в капана български футбол. Христо Янев надигра Веласкес с типични подходи от типичния български футбол. ЦСКА игра по-агресивно на ръба на картоните. Започнаха с два бързи жълти картони, но Гедженов се спря да вдига повече картони, защото трябваше да изгони и половина отбор да ЦСКА и Левски. Първото по време нямаше реално някакви позиции, освен един удар в края на първото време на Евертон Бал, акробатичен удар, който излезна извън вратата на Фьодор Лопухов. Левски имаше положение в първите минути, което също беше спасено от белоруския страж на червените. Най-интересно стана във второто по време. В 50-та минута Костадинов с пречка с лапения. Костадинов бутна лапения. Той падна на терена, стана масово меле. Това меле феновете на Левски, близки журналисти до Левски твърдят, че можело да се вдигне червен картон на Делова, но според мен Гедженов имаше два варианта: или да вдигне два червени картона на Ломбард, Делова и на Костадинов, или да вдигне по два жълти. Според мен по-правилното решение беше два червени картона на Костадинов и на два червени картона на Костадинов и на Ломбард, Делова, но той реши да вземе два жълти картона, които пак не щити нито един от двата отбора. В средата на полувремето ЦСКА започва да бъде по-агресивен. Около 60 минути ЦСКА стана по-добре отбор на терена и това стана ясно и гола стана, след като Йоан изпита с продвиг по крилото. Центрира Кристиян Димитров изчисти, но отбита топка попадна в крака на Ето и Камерунския национал стрезна топката с доста мощ и успя да открие резултата с 1-0 за ЦСКА. До края на матча Пастор беше изгонен за директен червен картон. Абсолютен червен картон на Пастор. Доста груб фаул. Левски натискаше, стигна до някои положения, като удара на Кристиян Димитров с глава от корнер в края на 86-та 7-та минута. После в 13-минутното добавено време Левски имаше шанс от съчично положение, което след фаул на майчин на Мартино, не съм точно убеден. Левски застана за топката. Футболист на сините не можа да оцели вратата, думна топката в стената. ЦСКА надира Левски с 1-0 и вече в последните минути ЦСКА успя да задържи резултата, така спечели дербито. Спечели едно дерби, което аз очаквах да спечели. От началото зона разправям, че Левски за мен не е готов да се бори за титлата, защото класата в състава на Левски е много лимитирана. Мазир Сола, Ради Кирилов, като ги махнеш тях двамата, и Левски става осукатен, Левски се осукатява. Сола е един доста добър футболист, както и Кирилов, но техните заместници не можаха да направят нищо. Трансферният провал на Левски рил до абсолютен трансферен провал и смятам, че Левски ще изпитва доста проблеми до края на сезона. Защото смятам, че Христо Янев разкри Веласкес.
И очаквам доста отбори да започват с 3-5-2 срещу Левски. Очаквам треньорите на отбори като Монтана, като Спартак Варна и като Славия, които са опитните Радко Достанич и Георко Хаджиевски и Анатолий Нанков, който е болница така, да създадат, да опитат да играят срещу Левски с формация 3-5-2, а в защита 5-3-2 или 5-4-1 с много ниско наситени линии. Това може да създаде проблем на Левски. Си видим Левски как се оправи в следващия матч, защото аз сметам, че Веласкес беше разкрит. Христо Янев го разкри просто. Какво мога да кажа след дебето? Предстоят много важни 4 мача, както за Левски, така и за ЦСКА в целите на двата отбора. Целта на Левски титла, която вече става по-трудна и сложна, защото ако Лудогорец спечели матч днес срещу Арда и отложи си матч срещу Берое, разликите се смъкват на 5 точки. Лудогорец няма толкова трудни матчове, почти никакви до края на сезона. Докато Левски има 2 гостувания на Овчия купел, на Коритото. И смятам, че индивидуалната класа в отбора на Левски не е толкова голяма. Смятам, че една или две контузии в отбора на Левски правят отбора доста по-слаб от това, което може да бъде с всички налични футболисти. Но Веласкес, ако още един път бъде надигран с някой тренер, който играе 3-5-2 или 5-2 или 5-4-1, както искате го кажете, ще видим почти всички треньори да използват тази тактика. Смятам, че и Монтана на стадиона Госта в град Монтана ще може да се опита да изиграе подобен матч. Какво може да кажем? ЦСКА победи Левски, просто ги излъга. Матчът не беше впечатляващ, но просто Христо Шизянев излъга Веласкес. Както го направи на стадион Христо Ботев град, на стадиона в град Враца. В началото на сезона. Левски изпитва проблеми срещу отбори, които играят по-компактно в дивизионен план, не им дават много пространства. И веднага феновете на Левски, журналисти близо до Левски, твърдят, че Левски бил ритан, бил убиван, били физически ги намачкали. Не! Закономерното дойде. Левски няма футболист с класата на Джеймс Ето. Левски няма футболист с класата на Йоанис Питърс. Може да са първи в класирането, но това не значи, че имат един доста особен нападател Мустафа Сангаре, на който направо беше делово, направо надигра Сангаре по всички параметри, които може да се надиграе. И за ЦСКА предстоят много важни 4 мача, които ако отбора спечели, да успее да спечели 3 от 4 и да кажем да вземе точка на стадиона в град на Тича срещу Черно море. Предстоят 2 домакинства на двата пловдивски отбора и 2 гостувания на двата варненски. Много важни мачове срещу Ботев и Локомотив вкъщи, които могат. Разликата между ЦСКА и Локомотив е 5 точки. Ако ЦСКА спечели директен си матч срещу Локо и ако Локо е загубил още някакви точки при този директен матч, може да излезе пред него в класирането. ЦСКА има и матч срещу Възражда се Ботев Пловдив. 20 от ЦСКА. Смятам, че ако успее да спечели 4 си матча до края на сезона, може наистина да се доближи до първата четворка. Което смятам и, че е целта на отбора на ЦСКА. За ЦСКА влизането в първата четворка е ключово значение, за да може да успява да успее да се бори срещу Левски и Лудогорец и да обърка сметките на двата отбора. Смятам, че следващите 4 мача за Левски и ЦСКА са ключови. Програмите на двата отбора не са толкова леки, затова смятам, че ако ЦСКА успее да вземе минимум от 12 възможни 10, смятам, че ЦСКА ще бъде в четворката. А ако Левски успее да спечели, да кажем, също 10 от 12 точки, защото смятам, че може би си е добър резултат, защото Левски има 2 тежки гостувания и матча с Славия по принцип за Левски винаги е доста неприятен. Винаги матча с Левски е доста неприятен, матча на Левски срещу Славия. Левски винаги изпитва проблем. Радко Достанич е доста добър, опитен треньор, който се създава проблеми.
се създава проблеми на отбора на Левски. Затова следващите 4 мача за крайна зона, но аз от тук ви казвам мнението си и съм го твърдял от когато правя видео за български футбол, че Левски няма потенциал да се бори срещу Лудогорец. Разликата стане 5 точки. Ако Левски сгафи някъде, ще стане по-малко от 2. Това значи, че Лудогорец още април месец е шампион на България. А Левски и ЦСКА ще се оспорват. Може би второто място е за Левски, ЦСКА ще се оспорва с отборите на Черноморе Варна, ЦСКА 48, може би Локо Пловдив участва в първата четворка и борба с някои от трите отбора в първата четворка. Но Левски трябва задължен да държи разликата на 2-3-4 точки, защото в тази първа четворка яко попаднат отборите на ЦСКА София, Левски, Лудогорец, Черноморе. Смятам, че може наистина Левски да се бори за титлата. Там се е много интересно в тази първа четворка какво би се случило, ако са така наредени отборите. Но Левски е в борбата за титлата по всяка вероятност. Не е водещия, не е фаворизирания отбор, няма как да е. Но смятам, че Левски има шанс да се бори. Целта на Левски да успее да влезне с някакъв аванс или поне изоставане 1-2 до 3 точки срещу Левски в битката в първата четворка. Е много важно какви отбори ще бъдат в първата четворка. Казах ви, ако бъде ЦСКА и Черноморе, ще бъде много интересно за отборите на Левски и Лудогорец, защото Левски и Лудогорец ще гостуват във Варна. Левски и Лудогорец ще играят, Левски и ЦСКА ще играят още 2 мача, които станат общо 4. Лудогорец ще гостува на Герена, Левски ще гостува в Разград, ЦСКА ще гостува в Разград, ЦСКА ще домакинства на Лудогорец и ще стане първенството много интересно и битката за титлата ще е отворена. Левски ще бори за титлата, но смятам, че няма да успее. Но нека да видим, може да ме опролагаят сините. Но много е важно какво се случи. Така като разгледах програмата на Левски, тя след края на паузата, освен гостуванията в Разград и гостуването на ЦСКА 48, те няма толкова неприятни гостувания извън София, което е доста важно за отбора на Левски. Смятам, че 2 точки разлика между двата отбора преди плейофите плюс-минус за Левски или за Лудогорец ще имат така наречената първа четворка, ще имат шанс сините да станат шампиони на България, да спрат хегемонията на Лудогорец, когато започва преди доста време вече. ЦСКА има много важни мачове за печелене. Левски има много важни мачове за спечелени. След края на зимната пауза се направи цялостно обзор на българския футбол, който ще каже де факто как аз виждам нещата. В момента за мен Левски заменя шансовете за титул с 65 до 67% за Лудогорец и другите 30 от 65, другите Левски около 30 до 33% шанс за титул. Вече ЦСКА реално няма шанс да се бори за титлата, но защото не вярвам Лудогорец да пропеле и толкова точки аванс. За ЦСКА важното е да влезе в първата тройка и да се забори за купата, защото Лига Европа е Лига Европа. Тя ти дава шанс, защото носителя на купата влиза в Лига Европа. А ако е Лудогорец или Левски носителя на купата, втория в първенството също играе в Лига Европа. Играе в Лига Европа. Това беше от мен. ЦСКА би Левски с 1-0. ЦСКА да излага Левски, но сезона продължава. Това са само 3 точки в полза на ЦСКА. Мисля топ 4 ЦСКА, мисля титла продължава за двата отбора. Ние с Лудогорец играе срещу Арда Кърджали и не вярвам да сгреши, защото Лудогорец показва добро. Игра доста добре в Будапешта срещу Ференцварош. Игра добре в Будапешта срещу Ференцварош, най-вече ни 20-30 минути. Отбора на Лудогорец има доста голяма класа, който смятам, че те няма да се издънят до края на сезона. Затова топката е в Левски да не прави грешки. А програмата на Левски е пеперлива. Най-вече последните 2 гостувани на коритото и на общия купел. Довиждане, до нови срещи!